Здравейте! Маги представя вкусна рецепта за кюфтета на тиган с доматен сос и кашкавал, а аз съм Сандра и ще ги приготвя за вас. Най-напред каймата, най-добре е да се използва смес от равни количества телешко и свинско, се поставя в дълбока купа. След това една глава лук се нарязва на ситни купчета. Лукът се прибавя към каймата, след което се добавят едно сурово яйце и една филия хляб, надробена на ситни трохи. След това една опаковка рецепта за готвене маги малки тайни за пържени кюфтета се разтваря в 150 мл прясно мляко и се разбърква с вилица. Получената гъста смес се добавя при каймата и се разбърква старателно с длани. След това с мокри или намазани с олио ръце се оформят средни по големина кюфтенца. Ръцете се мокрят или намасляват, за да не полепва по дланите кайма. Кюфтенцата се овалват в галета и се пържат в тиган с горещено олио. Овалват се в галета, за да имат хрупкава коричка. Пържат се от двете страни, като за всяка от страните им се отделят по 5 минути пържене в тигана. Докато кюфтетата се пържат, печените белени червени чушки се нарязват на ивици. Щом кюфтетата са готови, се преместват в чиния и в тиган се изсипват доматите от консерва. Щом течността им започне да завира, се добавят печените и нарязани на ивици червени чушки. Разбърква се и се подреждат кюфтетата. Ястието се захлупва с капак и се оставя за 15 минути на котлона, докато течността на доматите извари наполовина и сосът се сгъсти. През това време кашкавалът се настъргва на едрото ренде. Поръсва се равномерно върху кюфтетата и те се оставят на котлона за още няколко минути, докато кашкавалът се разтопи. Накрая ястието се премества от котлона, поръсва се с черен пипер и се сервира горещо, като по желание всяка порция се декорира с пресен магданоз или друга свежа подправка по избор.